Здравейте! Днес в порчетото на Емарт ще ви представя как да си направите гривна за баба Марта. Ще ви представя и материалите, с които ще работя. Тук съм си избрала два вида маниста, пластмасова, бяло цветенце, виждате тип шапчица, малко по-дълбоко. И това е кристално манисто, многостенче. Ще ни бъде необходим и силиконов ластик. И тук съм си направила от една тел, както виждате, ето така, за да мога по-лесно да прекарвам ластика в манистото. Сега ще ви покажа. Ще си вземем от ластика горе-долу на око. Гледайте да е по-дълго, за да може да не стигне. Отрязваме. И ето тук в този край аз ще прекарам телта. Ето по този начин. И ще започна да нанизвам. Като така ще ми е много по-лесно. Първо ще започна с червената. След това поставям шапчетата. Едната. След това пак червено манисто. И другата шапчица, която ще я поставим на обратната страна. Сега ще ви покажа горе-долу какво трябва да се получи. Ето така. И ще редувам пак по същия начин. Ще слагам червена, една наляво и една надясно шапчица, докато свършат всичките маниста. И ето ще пак да покажа как трябва да се получи. Ето че и приключих с нанизването. Както ви казах и ви показах, получава се много интересна гривна. След като вече сме завършили, тук е момента на завързването. Ще стягаме не много, за да не стане много малка. Стягаме. И тук края ще го отрежем. И ето, че гривната се получи. Стана интересна. Така че, ако ви е харесало нашето видео, дайте един лайк, абонирайте се за канала и натиснете камбанката за известие. До скоро!